Здравейте! Тази сутрин се събудих в изключително лошо настроение. Първоначалната ми идея беше, че това не е времето, когато трябва да се прави клипче, защото едва ли не е нещо, което трябва да бъде скрито. После се замислих, че именно целта на тази наша идея с видеосподелянето е да се види, че има и такива моменти в живота на бременната, когато наистина се изпада в някакви минорни настроения, колкото и да няма никаква основателна причина за това. Едно от нещата, които забелязвам напоследък, е, че наистина не мога хубаво да се наспивам. Сънят ми е от една страна често прекъсван заради нуждата да ходя до тоалетна. Това, доколкото знам, е общ проблем на всички бремени и с напредването на бременността и с нарастването на корема нещата ще се осложняват още повече. Но има и нещо друго. Рядко ми се случва, както в момента, да имам постоянно някакви тревожни и неприятни сънища. По принцип не би трябвало да има причина да се чувствам в такива, да изпадам в такова настроение, но ако седне човек да се замисли малко и да си направи някакъв извод от това, факт е, че бременността е един такъв период, в който има много неизвестни и цялата тази несигурност наистина води до страхове, до тревоги и може би оттам именно и до тези лоши настроения, които понякога ни връхлитат. Относно несигурността, да, в такива времена живеем, когато няма нищо сигурно. Предполагам, че не само аз, а може би всички бремени се притесняват как ще се справят с детето, било то без значение дали е първо дете, или е второ дете, или трето, тъй като това си е ангажимент, колкото и да е планиран, колкото и да очакван, колкото и да е чакан с най-голямата любов и нетърпение, все пак има едни очаквания спрямо нас, да можем да се справим с всичко. И може би това е единия фактор. От друга страна, има и много несигурни външни фактори. Бременните жени като група са една от най-уязвимите групи, които в несигурността на икономиката ни понасят такива удари. Имам позната, която веднага, щом работодателя е разбра, че е бременна, и пожела да я съкрати, въпреки, нали, че по закон това не е разрешено. Имам познати, които след като се върнаха от майчинство в техните фирми, нещата вече бяха променени, наложи се да вземат много, да вземат други длъжности, които са по-ниски в йерархията на фирмата. При нас, в нашата фирма, това не ме притеснява толкова като стъпка спрямо мен, която може да се получи, но колкото се притеснявам, че ние сме малка фирма и се надявам всичко да е наред по време на моето отсъствие, да вървят проектите, да има работа. И наистина това са неща, които не може да не ги мисли човек и не може да не му се отразяват. Може би един от начините, по който трябва да се справим с тези настроения е, може би всяка жена най-добре за себе си знае какво е нещото, което да я накара да забрави лошото настроение.
Сигурно за част от нас това ще да излезе с приятелки, да излезе на хубава разходка или да си купи нещо ново. Така че препоръчвам наистина на всеки да си намери начина, по който да може да се спаси и да не се оставя човек в тези настроения. Иначе, относно конкретно самата бременност, в момента съм в 18-та седмица. Това е в началото на 5-я месец. Тази седмица нямам някакви планирани прегледи при лекари. По-скоро очаквам да излязат резултатите от поредните тестове, кръвни тестове и урина, които дадох при последния преглед. За момента би трябвало големината на бебето вече в тази седмица да е около 20 см като дължина и около 200 грама като тегло. Другото много важно нещо, което искам да споделя, е, че през тази седмица вече усетих и ритането на бебето. Едва ли може някой, който не го е изпитвал, да си представи какво вълшебство е това. В началото не бях много сигурна дали това наистина е ритане или е някаква конвулсия на мускул в корема, но последния път бях в съвсем спокойно положение и можех да се концентрирам върху това да очаквам такъв следващо ритане и да обърна внимание дали наистина го усещам като конвулсия, но мисля, че вече съм сигурна, че това си беше обаждане на малкото човече. Да се случи в 18-та седмица, това е по-скоро нормално за втора бременност. Не трябва никой да бъде притеснен, ако при първа бременност особено, в 18-та седмица все още не усеща това. Нормално е да се случи в 20-та и дори по-нататък. Но ето това са нещата, които наистина ни спасяват от всякакви лоши настроения, защото все пак човек си дава сметка, че каузата си заслужава.